Добре, хорица, пушваме много клипче на Minecraft ламбокчето да го е. Значи, искам да се абонирате, да лайкнете клипчето, така много помагате. Като гледам, че има повече лайкове, така е по-добре. И като видим, че има повече лайкове, и повече качваме на ламбок. Ако събереме сега, например, искам на този клип, ако събереме сега 25 лайка. Или 20 лайка. Ако събереме на този клип 20 лайка, качвам утре пак. Искам кога съм го качил и да. И не забравяйте също да се абонирате и да лайкнете също, молим се. Сега малко че почупиме и след малко че почнем да си правим и къщурка. Да си направим една къща на дърво. Яша. Не. Той не ми трябва. Аз не мога да ги оцелим, това със соп. Аз съм играл 2 седмици почти на ламбок. Пу! Нема тук да стоиш. Мама ти откачена. Абе. Ама ти откача, не мога отца. Така. Искам сега да нещо яко да даде. От предишния епизод кои неща си даде. Аз забрах даже какво е давал. Не гледайте сърцата, аз съм си на хардкор, тия новите хора, кои не знам. И не гледайте дъновете. И да. Просто не ми се занимава да ги мах. Няма смисъл. Ти че ми провалиш клипо, бе. 100 часа трябва да се бием с тебе, И пишете, хора, в другия епизод дали си разширяваме базата и да я правим по-хубава. Диамант! И да, напишете в коментарите дали базата да се разширяваме да я правим по-хубава. Защото малко нищо не сме направили, да. Шугъркин! Първия шугъркин на този свет. И 4 диска. Охо. Яша! Сега си го правим. Чакайте сега, хора. Добре, нещо много яко даде. Така да добре. И хора, пишете в коментарите колко на колко трябва да е enchantment table. Значи аз сега го правим така. Защото... да не става някой е така да е по-големо. И на колко трябва да са букшелфата, как трябва да ги сложим. Аз малко не мога, не знам как. Така. Нямаме камък. Пу! Тук да не забравяме, че сме на хардкор. Защото си обрал лайката. Искам на... ето имаме. Значи искам да направим едно нещо. Сега ще го направим. Само че тия крави трябва да се сбогуваме с някой. Аз как си ходим все едно си играем на нормален свят, ама... Да, не е нормален. Чакай сега да видим там в другия чест. И тук това вече няма да ни къщата, тук нещо мога друго ги използваме. Верно нямаме, бе. Той верно, че ни трябва да. Да имаме да си развъждаме sugarcane, че ни трябва. Ама, имам ли вода? Бего тук, бе, бе, тигаро. Тук нямаме. И си обрал лайката. Да, обрал си лайката, бе. Ти че бегаш ли, да мъч? Добре, значи тук това го правим. С какво да го направим? Какво? Аре, с това не ми пука. Не, с това че го затварям. Че аз, нали, много съм добър на тази игра и мога да падам, защото съм много добър. Опа. Много съм цобнал хориц. Затова праснете едно лайч.
Да станем по-силен. Така. Те са, нека стоят така и не, че ми трябва. Не, дека е по-хубаво. И вижте сега какво ще си направим, хорица. Вижте сега. Оп. Чеки това да го направим. Така. Оп. Нещо да кажете? Оп. О, леле. Много съм добър, бе. Така, оп и тука. Оп. Това е така на рандъм. И поле го щупиме. Отне ми се метката ми мързи, дам. И тука. Не ми върви. Нещо не ми върви в игрите. Тази седмица. Тука има ли нещо? Яша! Пу! Мама ти! Умри! Аре бе! Абе, как ме целят от тука, бе? Не, починете си там, мама ви. Абе, ти прокалната прадняна. Да, сега хора, че ви кажем това къде ще го направим, само че трябва да убием от кравите. Нали, имаме точно добре. Така, трябва да се приготвим дър да ни избега, то ти... Така, добре. Дайте да легнем. Защото... Не са някаква инфекция. Така, сега да хапнем, да се хилнем. Тук нищо нямаме. Тук е пораснало добре. Ох! Тук също е пораснало добре. Така, тук мислим да го затворим от сега малко, да. Крипси. Оп. Така, сега взимаме тук от то чест, ето и че ни трее. Тук те спрадни не ни трябват са много, някакви глупости. Той мога го слагаме. Така. Тук го слагаме. Enchanting Table. Там че е тук. Нали симетрично 0, 2, 3? Добре. И тук трябва да слагам още едно. Майджде! Така чувстваме. Нема какво друго. Бедни сме. Ой! Добре, това че го обработиме. Така. Сега ще ви покажем какво ще направим. Те координати не знам за какво съм ги служил. Аз сама да има. Мога да потребят за нещо някой ден. Да копаме за диаманти. Не, възикам се. За тук се бутам лили. Аз мислим, че няма ни трябва покриви, да. Така, готови сме. Post-crafting table е пълна прадня тук да стои. Тук може. Тук много тесно става, почва да става. Тест тук сега и тех, сега че почваме да правиме. И сега забрих какво да направим. Да. Така. Правиме пръчки. Така, оп. Аре бе. Че трябва да убиеме още една кравунка. Оп. Бързи. Добре, така, вижте са хорите, така, къде е крафтинг тейбъл, тук добре. Оп, така.
Къде го направим? Много безстоеме в този свят. Много добре. Тук го правим, не ми пука. Без това тази тук ферма ще махаме. Защото ни трябва. Те така. Оп, вижте колко са става яко е така. И сега мислим и къщата почваме, защото много почва тесно става и да. Значи тук мислим да има като стълбички, така да най-бейсик. Всеки се прави къща на дърво, пишете в коментарите дали си прави къща на дърво. И да. Сега горе мислим, какво е там да си преместим там всички честове. И нека да си направим, да си почнем и си правим някакви ферми, че там съм заботал някаква с Sugarcane трябва да направим. С къде е беритата, с бамбук, с кактус, сигурно малко почва да става инфекциозно. Така, колко ни трябва още? Добре, тук ако паднем е рип. Ние сме много добри на тази игра и никога няма да падаме. На тест може нещо да си направим. Вижте колко е яко. Само малко е така да го изравниме. Така, само да не паднат листата от него. Сега, да. Не! Тук е много високо, не. Така, чупиме го той. Тук трябва да слезнем много леко инфекциозно също, защото рип. Рип. И много съм добър на тази игра. Така, крафтинг тейбъл ни трябва. Нямам камък. Нямам камък. Почваме с айрон. В печката имаме, нали? Аз нямам имам. Аз имам изпечен. То с нека се пече. Така, добре. Това го махаме, нали? Така да има 8 пръчколя. Така, готово. Ой, какъв съм тъп. Почина да пада, видех. Добре, качваме се тук леко по лека. Аз мисля в други епизод да почвам да премествам, че само няма май да стигне времето. Не, мога да стигнем, а просто много дълго че стане епизода. Дълги епизоди сигурно никой не гледа. Я пишете в коментарите дали искате са дълги епизодите на Minecraft чето One Я драснете на коментарче. Да, тук е починало лека по лека, а падато и не е добре. Добре, колко падне, ако не почвам аз да си правим къде някаква опора да го държи от и малко да. Аз тук това ще го оставим така добре. Тук мога нещо си го заоградиме, тук нещо така яко да го направим, ама това от другите епизоди. Стойте си тук, да, така. Вижте сега, така правиме. Оп. И вижте сега така. Шибридоп. И тук слагаме така. Не е ли яко е? Я драснете коментарче, ако до тук сте стигнали с клипчето. Я чакайте така. Така че яко ли да видим. Става, да. Добре. Това не ни трябва. Добре. Тая ферма са направо махаме, няма смисъл. Защото тук нищо не прилича това отзад. Само да не ми падне както счето, че е ценно. Добре, така е доста по-добре. От чест, да, няма нищо.
Да, това е Enchanting Table. Да, там е добре. И мислим от други епизод също малко така да си поправиме чествате, че е много разфърани. Да, ти изсъхнат кайсийките на тебе. Мале човек, пред него бех. Лили, тук беше на късмет, човек, беше на късмет. На едно, пред него бех, така, оп, и трябваше да си умре. Това го чупиме така да е малко по-хубаво, да, отново е грозно. Така, добре. Аз заврих, че имах... верно ли, бе? Верно ли? Верно ли? Баси, човек. Ли. Добре, колко време снимам? Нали снимам? Добре. Абе, 3 пъти подред. Абе, какво става, бе? Какво става, бе? Аз ако си изключим, сигурно няма да го убием. Аз затова не квичим. Мама ти откачена крипърска. 4 или 5 крипъра. Няма пишете в коментарите колко сте видели. Ако тук сте си видяли, да. Пишете в коментарите колко крипъра. Аз това за първ път. Диамант! Чекай го така. Оп, хо. Имаме 2 за сега, нали, за Enchanting Table дадохме. Що тай? Колко много са... Аз измислих хора нещо много яко. Никой това не се е сетил. 100 от 100. Така, тия стрели да ги слееме. Оп. Така, си взимаме един стак. Сега чуйте какво ще направим. Защото вече това не се търпи. То с камък не ми трее. Това е едно лапис не ми трее. Та с кожа мога да пазим, добре. Те саплинги да са не ми треят. Тук какво не ни трябва, сега го махаме и меткаме някои неща, къде не ни трябват. Добре. Тук, добре, нема. Така. Той не ни трябва. Той песокче, така ще го пазим. Така. Той е. Добре, така, готови сме. Да стана вечер. Да легнем да стане денче. Тук този код трябва да си го пазим, и че не трябва да спечеме храна или някакви други глупости. Тук още имам лили. Сега чуйте какво хора ще направим. Така, имаме ли стрингче? Не, нямаме тук. Тук бим, видях, че имахме. Къде имахме стринг? Къде си, бе? Аз ли съм слеп? Мале. Тук? Не, тук нямаше нищо. Ето къде е бил. Значи, взимаме така 3 стринг. Тия пръчки, добре. Оп. Са крипър на нова година. То лък от така го държим, бе. Какво става, бе? Браво на мен. Бегай тука, бе. Бегай. Не ме гледай, мамето ти. Само хората праснат лайк и чучивете, ама. Нещо не праскате на лайк и няма да оцелят. Тук всичко падна, бе. Аз тази ферма искам да ми е само за животни. Хубави, къде правят някаква работа. Нека вас. Мама ви откачена. Добре, почваме пак. Да си чупиме.
И тази врата да оставим отворена, ако стане нещо по така. Надявам се тези клипове на лабокчето ви харесат тази поречка, да ви хареса. Колко по-бързо събираме лайквете, толкова повече, толкова по-бързо качвам клипчето. Иначе, кога на мене ми е кеф, да знаете хорицата. Така че лайквайте бърже. Само 2 секунди ви отнема, така че лайк, subscribe. И се абонирайте и с камбанка също, кога качвам да ви излизат известия. Кога качвам ново видео. О, добре. О, редстон. Не ли трябва много. За какво ще... За какво ще трябва... Не знам. Да бе, да има, е така да има. И нарочно я кътвам видеята също. За да го има всичко е така записано. За спомен, че си остане така поречи поп и да е по-интересно. Добре, само даде Enchanting Table, интересното и беше и крипърчетата мама е откачена и да. Те кемфари, мисли, трябва да ги преместим нека от и пречат малко там. Абе, ти 100 пъти се спална тук, бе. Ми мамицата ти. Ета там ти е горо. А точно там беше тръгнала, ама. Нещо. Че ги вече ме страх тук да чупим. Но нали това е хора целта тук да е така оп. Да е по-страшничко, а не да е чупиш, развиеш си и бегаш. Не, човек, тук всичко долу пада. И сега няма как да... Аз тук го наприх еба си украса хора, вижте. Оп. Нищо, нека е така малко по-различно. Вече страни искам да ми да, имам си достатъчно. Няма за какво повече ми трябват. Не знам дали чуть целеме, да, но... Така. Но всичко пада така. Сега мене ме страх тук да стоим и така да взимам някакви тъпи родички. Сега ако дойде крипър, мале колко е крипи. Сега колко искам към ново ниво, ма не знам какво ще е новото ниво. Аз мислим, че... Какво може да е? Може ли да има недър или трябва да си направиш портал? Я пишете в коментарите. Не стрели бе, не би трябва да бе. Не верно, че ги хвърлим, ако още път, другия път ми даде. Каза, че няма место, не ми трябва просто за нищо. Сигурно 20 стрели за там, 20 стрели за там и толкова. Добре, това го махаме, тук чусвам отгоре, отдоле. Оп. Не така се държиме стрелите, сме по-генгстърски. Да ни е запълнено всичко. Чуткачим! Не! Бърши! Къде е другия диск? Тук е добре. Не, човек. Абе, бега ти тук, бе, прокалната прадня. Бега тук, мамето ти. Бегливо тъпо лайно. Ела тук. Тук заслужаваш да умреш. От тайка, марионетка, подлога. Така. Не, човек. То крипър, видяхте на клипчето как го бутнах. Много добре видяхте как го бутнах. Така, оп, и аре.
Всичко гори, бе. Така. Има такъв трейдър. Я видим какво трейдваш ти, бе. Ти верно ли? Падна стег, бе. Къде е второто лъже? Или едно падна? Нищо, едно пак е нещо. Трейдър тъп. Къде са въжетата? Май е тук бех. Ай, къде си изгубих въжетата, бе? Но съм слаб на Майнкрафт, не мога да целим нищо. Така. Оп, тук е въжета. Тук е са били лили къса проста. Мислям, че се унеса от този чест, ама са от този чест. Аз това мога късмет, хора. Ако даде селянин, имам и полшенка. Той е много добре също. И да. Добре, вече сме с дървени каменни кирчици или айрон. Ама айрон вече нямаме и много айрон. Дано ни даде още диаманти и да почнем с диаманта, защото там върват нещата. Така, взимаме, само като тръгна да чупим, първо го щупвам и чакам да видим ако мога да се спавна крипър и си обера лайк. Ох, я! Айде! Искам недър, молим се. Бързо, недър. Ако нещо стане, тук чакам. Не искам да гледам я. Какво? What the fuck? Ой, тук имаме... видях на какво сме. На море такова. Абе да, сега чуете, хора. Имам кофа. Добре, тази кофа, значи се напълниме с вода и ще имаме какво си чупиме. What? Имаме си безкрайна вода. Сега ще направим едно тук така безкрайна вода. Защото ще ни трябва тази безкрайна вода. Водичка. Така. Тук объркахме. Добре, тук поне мога да си взимаме така безкрайна вода. Не, че ми трябва само 2 пъти трябва да вземем. И съм много тъп. Не мога да сложим 2 блока как трябва. Защото аз съм най-добри на играта, естествено. Така, само да не си щупим под мене блокче, защото е рип мачка. Тогава вече. Така, добре. Нали? Добре, не е било безкрайна, ама вече имаме безкрайна. Така. Айде! Оставяме си тук в честчето да си имаме. За ако някой ден нещо ни потребва. Да има, по-добре да има. Сега ще става вечер, нали? Да, трябва да легнем. Първо да хапнем хлебчето, тогава ще станало вечер и готово. Пръже! Чакаме, мама ти. Тук, какво да слагам, аз не знам. Драснете тук коментар, че какво слагам, то там, че сте тос. Така, легаме, става ден, че става 23-ти ден, нали, да, къде не е верен. Може да дава от тез лайнарските, къде са гастове, не гастове, а тез. Това е много дразнещо. Гардиан или как се викат? Гардиани, да. Не, тия научи са гадни блокчета, бе. Какво? Нещо багна. Искам да се махам от този банк. Вече като го гледам. Почва да... тази вода много ме нерви. Добре.
Абе тук май няма да има много хубави неща. Златен блок. Бас, много богаташко, бе. Така. Айрончето. Оп. То 6 да го съм тук се печедам. Крафтинг таблет. Нямаме пръчки. Аз викам, що не мога да си направя. Така направо 2 айрон кирки да има. Не ми се крафта по 100 пъти дам. То блок трябва да си го вземе, защото и много добре, човек. Вземах ли го? Добре, за малко. Маля, изкарах си ангелите. Сега първо си вием всички честове, да видим ако нека да имаме айрон такива глупости, да го махнем от тук. Че вече си обрал лайк. Породи. Тук има. Добре, тук няма повече. Той го махаме, че си го вземе там да си оставим чест, добре. Да, тук и сега трябва да проверим тук. И тук няма. Тук почваме да оставяме някакви къси рудички. Че малко, я не знам вече къде се намират тези руди. Така, готово. Не, това трябва така да го правим, сигурно, нали? Мале, това че е дразнащо. Тук поне да, и айрон и колче. Поне някакви малко така, малко по малко да да, пак че нещо ти за някой ден, че се свърши толкова. Той че откачвам хората. Мамицата ти. Той бие, бе. Да, ти. Да ти съхне водата, а ти съхне да умреш. Но няма, да. Не, хора, това ще много гразно тук. Ли. Не. Падай. Той как си издул лайно? Така. Той може ми да бие много денче. Че му отрови. За кого ми е тази вода, бе? Той с какво се чупи? С мотика ли? С какво? Много бавно се чупи. Тия корали или как се викат? Не. Той че го щупим. Чао! Майк ти! Така. За тези хора ви говоря, гардиани. Ти падай вече, че много добре те знам. Пак тъпа вода. Добре. Добре, тук май няма да е много страшно. Тук нещо бъгна блокчето. Какво бъгна, бе, човек? Нещо тук много бъгва. Не, тук си обрал лайката. То се бавяме много тъп. Не, щупих си това отдолу, къде не трябваше. Хора, нещо лагна целия ламбо. Не, човек! Че се метнем още малко съм. Оп! Тук нещо оттече. Рип. Добре. Не, човек, какво става, бе? Така. Пшт, черно лайно. Черната нинджа. Я убихме. Пшт, майк! Така, вие сами си знаете какво да правите, добре. Ти ми арества. Тук май ще е спокойничко за сака да гледам. Спонч ни даде гъба. Добре, нищо интересно. В другия епизод май почваме да си оправяме къщата и да почваме да си правим фермите некъде малко по-така и малко почва да става тесно.
Така, добре, мерси. И такова, и пишете в коментарите дали, от аз показах и по-рано с какво. Пишете в коментарите дали в други клип така малко също да си... Малко да го направим по-хубавото и нещо друго блокче при драските коментари, че долу. И да. И пишете в коментарите дали ви кефат от тези споредички. Тази споредица на One Block. Абе, мръй ба, мръй. Или как се клати като айно. Аха! Какво той, бе? Абе, каква си тази спрадня, бе? Нищо хубаво нема. Бе, то слаб ще го вземе от тук. То редстон също. Че тук нямат работа. Тук трябва да ги сложим. Така, оп. Така, тук имаш още 4. Тук още 5, такова да. Зато и може да си направим ферма за колко бинси, така да има да е по-запълненко. Без това тук този ламбок няма колко много неща да се строят и поне нещо да има. Така. Тази стриба балон може да пази моти, може за той също трябва да може да се използва. Абе да. Тук няма повече такива глупости. Има. Таз кофа с вода, че се пазим, ама таз риба балон няма да е много добре. Ти падай, така и сега само кофата ми трябва с водичка. Може да се дубликира, нали? Верно не може, бе. Бре, поне да е някакъв чест, ама не беше много хубав. Малко айрон че да има. Още! Книга! Баси лайката. Браво си е лайката, бро. Така. Тези въглища мислим тех да ги таковаме там. И са така, тук добре няма повече глезотики. То с ротан флеш тия глупости не ни трябват много, защото да, няма смисъл. Имаме си храничка, да. Тези честове направо ми ги метна. Така, хорица. Това не ни трябва, това не ни. Тук не ми дава, така, хора супер клипчето и са. Пак трябва така, да. Тук леко ще е кътнато. Така, сега да легнеме. Аз бокуците всичко ли съм взел? Добре. Че тези бокуци тук хорица не ни трябват. Това мога да пазим от и ако нещо за недър отръгваме и да. Добре, той... Тези тя за какво са, аз не знам. Да, тук всичко е изфърлено, всички бокуци. И тук има някакви бокуци, ама са по-малко. Те да, взимат место за нищо. Този държ ще го вземе тук. Така, оп. Те с Pressure Plate също няма ни трябва. Директ тук е изчистено. Сега тук аз да метна някои мои бокуци. Така, те с мога ги пазим за нещо е така някакви по-малко яки битчета, такива инфекциозни. Добре. Тази ябълка вече няма и тре. Нещо не умираме, нищо няма така. Да.
Не! Имаше чален човек. И сега долу книгата падна. Не, я чакайте. Я, бързо, бързо. Може да не е паднал. Я чакайте, хора. Абе, тук е много страшно. Само да не паднем от светло. Нема нищо. Значи не е паднала водата. Хора, изгубихме книга. Той е много голям проблем. То колко ни е грозен света. Не, сега слагаме той. Така. Да ти обере лайката някой. Не мога да сложим едно блокче. Ни, колко съм слаб. Ама, що ме буташ? Добре. Така. Добре. Топ. Ти пък какво правиш тук? Сега тази книга, ако ми трябваше за нещо, бе... Не знам. Аз викам сняг. Добре, почваме с айран кирката, тъй като се чупат тия две кирки айран. Две айран кирки. Почваме... Ту има втора... Като се щупат тия две айран кирки, почваме с диамантера. И ще е много по-хубаво. Къде изчезна, бе, бастунче? Аре, падай, бе. Така. Ти пък какво правиш тука, бе? Пшт. Как я бутнах? Пак го щупих. Нищо, поне тук имаме така да слагаме. Айде, бе. Блокове и по-добре ще. Тук ако някой ден мога го забравяме субсидии, не така да си чупим и тук ако тръгна да чупим, аз ще се усетим до тога и не субсидино по-бавно се чупи, да. Да, много добре съм го виси. Втория спонж. Хора, аз мислим този клип да го спирам и това мислим да този клип. Надявам се да ви е харесал и да го лайкнете, ако искате още такива. И да, ще отгониме 200 абоната също. И искам да лайкнете това видео, така много помагате. За мен. И да, хорица. Надявам се този клип да ви е харесал. И ако искате че това е 7-ма част. Значи, ако искате 8-ма част, знаете, лайк, subscribe и споделете на приятели също. И да, защото много добре да са вървиме всичко и да. И няма да кътвам тук на ламбук, така и да е по-интересно. И надявам се този клип да ви е харесал и ще се видим следващо. Искам да лайкнете, и ще ви застрелям, да знаете, така че стане и така и че умрете. И да, надявам се да този клип да ви е харесал и ще се видим у следващия. И да лайкнете, и да споделите приятели, да кажете на уния да лайкнете, да. Аре, сте делатенце!